Здравейте, аз съм Марек Кеноби 00. Сега ще продължим мисията на Assassin's Creed 3 за конкурс. Клипа ми. Много се извинявам, че е нестабилна картината. Просто нещо, като съм играл, когато съм снимал, се е бъгнал. Фаски много ме издразни. Къде е това? И много беше гадна. Много гадно и много се извинявам за това. Даже ме е срам от това. Къде искаш да ти го оставя? Искаш да ти го оставя, бре? Да ти го оставя. Не се оръжим. И съжалявам, че Гого 001 се чува толкова гадно. Включи ли печала? Окей. Какво стове? Там ли се малко не я разбил. Ще направя клип как аз играя с един мой приятел утре, как играем на Wii. Не! Защо? Окей, няма да минавам мисълта, защото трябва да разгадая как се минава. Ако някой разбере къде да сваля Assassin's Creed за Wii, Nintendo Wii, не Wii U, а за Nintendo Wii, моля ви, ако знае, веднага да ми прати линк. Задължително тази игра ми е ценна. Обожавам Assassin's Creed. Трябва ми задължително за Wii, защото от 2 години я търся, не мога да намеря. От една преди. Не мога да намеря, аз много се дразна. Търся в които се сетите пиратски сайтове. Насякъде съм търсил, не я намирам. Моля ви се, от сърце, намерите ли download, само да ми го пратите, защото, ама запомнете, Assassin's Creed за Nintendo Wii, не Wii U, защото това е мини Wii. Аз за другата коледа ще вземам Kinect, може би. Ходи ли си на туалет? Аре да бутнем малко просторче. Ще изскочим прозорецата. Разум. Много нахално поминах през къщата. Най-нахално. Съжалявам за малко. Трябва да направя нещо. Добре, направи го.
И се чуда, ако се взема Kinect, и ако се взема Assassin's Creed, вижте какво е Assassin's Creed за Kinect. Това трябва да си фриран. Това трябва да прави. Аз не съм фриран. Аз съм само 10. Много нервен 10 годишен всъщност. Аз съм на 10. А те неща, които трябва да ги правят големи. Повечето. Трябва да се мятам, аз трябва да правя предно салто, което едва мога. И трябва да ще го правя. Трябва да ми матраци, няма да се метна на дървения ни паркет. Не съм някакво пипе. Абе, аз вече не бях ли тук? Аз съм 10 годишен, участвам в столичани в повече. Съжалявам, ако му мислите, че лъжа, но не е така. Аз не лъжа. Даже госпожата ми каза. Андрей е най-честният в класа. Нито една лъжа не съм изрякал в училище. Изрекал пръв. Да, 6 минути е клипа, за което някъде трябва да говоря малко по-тихо, защото явно бебето на Теодора спи и ме тръпнахме 2 пъти. И затова трябва да говоря малко по-тихо. И затова съжалявам. Жалко, че стените не са звукоизолирани. Нищо на лицето. Ура. Сюда. То сега е 10:30. Докато се коментира и всякакви такива неща, ще стане 11. Съжалявам за лага. Излите назад. Не. Откато изнася концерта. Откато ми буквално изнася концерт сега. Пст!
Oh, estou nem vou perguntar. Estamos 10 minutos. Agora vou. Çok mu? I 2 versmen i do vigilante.